Здравейте и добре дошли в канала ми. Днешното видео е последното от поредицата Отново на училище и то е на тема мотивация. Знаете, че много обичам да правя такива видеа. Правила съм и друг път видео на тема мотивация и на вас много ви допадна, така че реших да направя и вариант, който да е за училище. Надявам се да ви хареса. Приятно гледане! Започваме с подредбата, разбира се. Много е важно мястото, на което учите или работите, да бъде подредено. Аз лично не мога да се концентрирам, ако около мен е хаос и няма никаква подредба. Затова можете да сложите някаква свеж, някакво цветенце, така че да ви е приятно да стоите в този кът, а не да сте затрупани с излишни вещи. Така ще ви бъде много по-приятно и много по-лесно. Разбира се, трябва да намерите място задължително и за своите учебници и училищни пособия. Другият ми съвет, макар и да ви е подредено мястото, е да разнообразявате локацията, да не учите само на едно и също място. Можете да излезете навън, докато все още е топло, например в двора или някъде около блока ви, където има подходящо място да учите. Можете да извикате и ваши приятели, ако смятате, че те ще ви помогнат да учите, а няма да ви разсеят. Също така, добро място за учене е и добрата стара библиотека. Аз лично не мога да се съсредоточа, ако слушам музика, която харесвам. Ако си пусна някой от любимите ми телевизии, за да слушам музика, няма да науча нищо. Единственото, което ще правя, е да си пея любимите ми песни. Затова можете да потърсите в Spotify. Има го за всякакви компютри, както и за телефони. Там можете да откриете музика за концентрация, музика за четене, музика за писане, въобще всякакви. Можете да напишете study music или пък deep concentration и ще ви излезат страшно много опции и можете да ги слушате, като те ще ви помогнат да се съсредоточите на това, което пишете или четете. Но не забравяйте и за почивките между ученето. На мен лично ми е по-лесно, когато си задам някаква задача, която трябва да свърша и след като я свърша да се наградя по някакъв начин, например да изпия един чай или кафе, или пък да хапна нещо сладко, ядки, да си почина, да си пусна приятна музика. Не трябва да се натоварвате прекалено много и да го смятате като задължение това, което правите. Трябва да намерите начин да го направите по-приятно и по-лесно за вас. Още нещо, което е много важно, това съм го споменавала и в предишното видео, което съм правила за мотивация, и то е да се събуждате всяка сутрин по едно и също време. Това хем ще ви помогне никога да не си забравяте алармата, можете да я запаметите, така че да звъни абсолютно всеки ден, без събота и неделя, по едно и също време. По този начин няма никога да пропуснете аларма, а и вие самите ще се чувствате по-добре, когато се будите точно в едно и също време всеки ден. И последния съвет, разбира се, е да си имате планер, в който можете да си записвате задачи, домашни и въобще да бъдете по-организирани чрез него, но можете да си изкарате на абсолютно всеки един компютър ги има, тези sticky notes или лепкави бележчици, на които можете да напишете всякакви задължения и задачи, които имате да изпълните или да си напомните. Също така можете да ги направите на хартия и да се ги облепите по бюро или някъде из стаята, където знаете, че ще ги видите и ще ви напомнят за това нещо, което трябва да направите. А ако сте малко по-разстояни, можете да направите и двата или дори трите варианта. Ей, това бяха моите съвети, както и последното видео от поредицата Отново на училище. Предстоящото видео, което е в понеделник, ще бъде качено точно на рождения ми ден и нямам търпение за него. Надявам се да ви хареса, както се надявам и това видео да ви е харесало. Ако е така, можете да го харесате и да се абонирате за канала ми. Ще оставя линк към предишното видео с мотивация, може все пак да ви помогне. Това от мен за сега, ще се видим съвсем скоро. Чао и целувки!